Днес в 18 часа по ТВ 1 въпросите ще задавам аз, Миролюба Бенатова. Царете на войната. Какво стои зад темата за българското оръжие в Украйна и разместванията в Кинтекс? Разговор с Емилиан Гебрев. Газови заплахи. Опитва ли Русия да смени правителството? Анализ на Васил Гарнизов. Как се води войната в интернет? Разказва украинецът Геннадий Воробьов, който има бизнес в България.